Здравейте, приятели! Тук все още няма асансьорче. Не знам и кога явно ще има асансьорче. Причината е ясна. Здравейте, приятели! Наскоро бях в този влет, там покрай Мания Тауър, и исках да проверя и проверих съответно самото асансьорче, което е за инвалиди, кошарката, дали работи. Кошарката не знам дали нямаше или пък изобщо не функционираше, защото не можа да се види, не можа да се извика и заради това съответно едва ли е работила. Интересно ме кога ще си плати някой политик, който съответно е пребрал парите, а хората, които не могат да се придвижат по никакъв начин, трябва да седят и да чакат на пек и на мръсен студ. Съответно, другите хора, които пък работят там, да им вземат документите. Явно това се прави умишлено и хората, които имат нужда, да не бъдат случайно обезпечени по някакъв начин от тези две институции. Да дойдат, за да се направи работата, която трябва да направят хората в отделните служби.